оценката за изпълнение, нали така? Да, когато има твърде голяма разлика. Референтни съдии има, да, да, всъщност системата блокира за разлика повече от 0,5 десети, за да се получи оценка, която да не е в, да не ощетява състезателя. В случая на световните купи няма, по принцип, просто има сега тази година по изключение заради олимпийската квалификация. На световни първенства обаче има задължително референтни съдии. Например, на състезанието на ансамблите до вечера няма да няма има. Да има, да. Да. Сабина Ташкембаева е това. Нека да видим Сабина, като е претендент за финал на тази световна купа. Гира, беше малко далеч обръча, справи се. Това беше серия от танцови стъпки, която също е задължителна и е към оценката за трудност с тяло. Можа да и се получи лавенето и при свърлянето имаше техническа грешка във формата на обръча. Ще накажат за изпълнение. Добре е като цяло. Да, да. Добре е изпълнение съчетанието си. Виждаме, че от